203 отбора ще участват в 9-я поред футболен турнир, организиран от ВМРО Ние. Тимовете с най-атрактивни имена, които ще играят един срещу друг, са отборите на Шкембе Чорба, Дроб Сърма, Шменти Капели, Свещеното Буренце, Тюфлеците и Магическите крачолчета. Аз мисля, че това е най-масовият турнир в страната и мисля, че от всяка година, както виждате, се увеличават отборите. И това е един турнир, който е много хубав, тъй като тук няма нареждане на срещите, това ще бъде пълен ферплей. Една голяма част от вас участва традиционно в този турнир, който се превърна в продължение на тези 9 години в най-сериозното футболно първенство за любители в страната. В течение на 2 седмици ще тече турнира изцяло на затревени игрища, това на няколко спортни игрища в Тракия, на помощните игрища на стадион Пловдив и на 1 май ще се изиграе финала за голямата награда. Първите мачове са на 17 април, а големият финал е на 1 май. Наградата за победителите е купа и гергьовско агне.